Здравей, България! За съжаление ще продължим с неприятна тема. Става дума за побой над общински служител. Той е бил нападнат от непълнолетен младеж, тъй като се опитал да вдигне излязъл от движение автомобил. Автомобилът бил без необходимия технически преглед и на практика нелегално е стоял на улицата. Само че в опит да го вдигне, служителят е бил заплашен от 16-годишен младеж и неговата майка. Впоследствие се е стигнало до сбиване и сега нито колата е вдигната, нито служителят е в добро здраве, т.е. с наранявания по лицето. Тялото има и избити зъби. Пострадалият човек се съгласи да застане пред Татяна Йорданова, за да разкаже какво се е случило. Така че към вас, Танче. Здравейте, да. Поехме ангажимент да запазим анонимността и на човека, който е изтърпял този побой, и на човека, който заедно с него е работил на място и може да разкаже какво се е случило. Секунди преди да започне ефира, обаче, човека, който е изтърпял побоя, буквално мина зад нас, явно реши, че няма да иска да говори. Но пък тук е неговият колега, който е станал свидетел на целия случай. Сега, мисля, че вече имаме промяна и човека също ще иска да говори. Добро утро, здравейте, вие сте човека, който е изтърпял удари върху себе си, имате и избити зъби. Кажете ни обаче как се стигна до тази ситуация. Разбираме, че вие сте искали просто да вдигнете автомобил, който е бил без технически преглед, т.е. не е имал право да стои на улицата. Повече от година и половина този автомобил не е трябвало да бъде на улицата и вие сте се опитали да го махнете принудително. Какво се случва, когато се опитвате да вдигнете автомобил? Значи, когато отидохме да вдигнем автомобила, дойде една жена, която се каза, че е собственик, заплаши моят колега, че ще го убие, напсува го няколко пъти, след това заплаши и другите колеги от паяка, и аз им казах да спрат репатрирането и колегата да се обади в 9-то районно да извика полицаите. Полицаите идват след 10 минути. Не, 10 минути. След около 25-30 минути дойдоха. Добре, цитираме информацията, която са дали на нас. След 10 минути, според информация на МВР, е пристигнала патрулка. Не, но такова нещо. 10 минути ги чакахме. След 10 минути дойде синът на тази госпожа. Той дойде при мене и попита защо искаме да я вдигнем. Обясних му, че колата няма технически преглед от 19-та година. Имаме заповед на кмета за вдигането. Преди една година трябвало да я вдигнем, но са скрили на друго място. И сега ще трябва да я вдигнем. Той каза, няма да я вдигате. И ми нанесе удар слепочието. След което се сбихме. Майка му в това време веднага зад мене ме хвана за кръста, за да ме дърпа, и още една нейна позната ме дърпаха и паднахме двете жени и аз на земята. При ставането младежа ми нанесе удар, при който не го виждах и ми изби зъбите. Така, не сте били само вие в тази ситуация, доколкото аз разбирам? Не само майката и сина? Моля? Имало и други хора, свидетели или хора, които също са били срещу вас? Беше само тази жената, която помагаше на майката. Аз след като приключи боя, дойдоха от усрещния блок. А след това имаше още две сбивания. Между вас и въпросния непълнолетен младеж? И тримата хора, тези двете жени и младежа. И след което те спряха да ни нападат, но продължиха с обидите и псовните към нас, че ще ни убият, че ни унищожат. Така, доколкото разбрах от предварителния разговор, и сестрата на въпросния младеж е дошла в последствие. Да, тя дойде, когато вече бяха дошли полицаите, и когато отидох да подпиша протокола, защото написаха протоколи да не се саморазправяме, тогава дойде сестрата, без да каже нищо, посегна да ме ритне между краката, без нищо да каже. Момичето отново е непълнолетно. Непълнолетно. Така, когато дойдоха полицаите, обаче какво се случи? Имаше ли задържани? Не, нямаше задържани. Просто написаха протоколи
да не се саморазправяме. С оглед на това, че този случай стана вече популярен в социалните мрежи, оттам излязоха и снимки и изказвания на хора, които твърдят, че са ви видели вие да заплашвате и вие да нападате въпросните хора. Как ще коментирате? Значи, той имаше три избивания. Първото, при което те ни нападнаха и ни избиха зъби. След това още два пъти ме нападнаха, но нямаха голям успех и се отказаха. Сега към вашия колега, който е присъствал, вие обаче не сте се включили в този бой. Можеше ли тази ескалация на напрежението да бъде избегната? Ами, по принцип нямаше как, защото ние с пристигането още въпросната дама започна да ни псува под балкона. Ние съответно на секундата, нали, спряхме репатрацията, както каза и колегата. Да. И аз запречувствах, че ще стане голям за проблем и на секундата се обадих на дежурния да ни изпрати, нали, хора, които да ни помогнат да си свършим служебните задължения. Да. Как ще оцените обаче и това, че казват някои от хората, които са били свидетели, че все пак е имало агресия и от двете страни? Как ще коментирате? Значи започнаха хората първо. Нормално колегата като по... нали, да се защити. Нали, това е импулс, реакция и така. Не може да се постъпва с служители, нали, независимо дали сме ние или някой друг, които си изпълняват служебните задължения. Само да отбележим, че все пак колегата ви в момента е с три избити зъба и с синини по лицето. Това е недопустимо. Значи, така, това е... съвсем набързо само искам да поговорим и с кмета на района, инженер Георги Тодоров, за да ни кажете колко често има такива случаи в вашия район. Ами всъщност случаите зачестяват. Преди няколко месеца имаше инцидент с няколко убити служители от озеленяването на района, които се опитваха да кастрят тревата. И сега това е пореден инцидент, който се случва с доста по-тежки последици. Всъщност колегата има средна телесна повреда, има някои избити зъба и съответно това, което аз призовавам и настоявам, е полицията и прокуратурата да си свършат работата и да придвижат този случай. Възможните действия. Колегите ви, които казвате преди време са пострадали от дело озеленяване, в момента къде са и как се разви техния случай? В момента те не работят вече, тъй като ги е страх. Те са напуснали. И това, което, нали, всъщност се случва, е, че ние се опитваме да си вършим работата, но за съжаление сме възпрепятствани от недобросъвестни граждани. Затова е нужно напълно адекватна реакция и затова ще настоявам и ще държа отговорни съответните институции. С един бърз въпрос отново към служителите, които са изтърпели този побой. Вие възнамерявате ли да напуснете? Не. Няма да напуснем. Ще си гледаме работата до последно. Какво обаче се случва с този автомобил? В крайна сметка вдигнат ли е? Този автомобил, колегите от фирма, за която репатрира, казаха, че за момента няма да го репатрират. Защото може ли да дойдат тези хора там на място да се разправят с тех, където го съхраняват. Да. А в момента автомобила не е там. Те са го преместили на друго място. Не знаем къде. Да. Това е, колеги, както виждате, очевидно има страх този автомобил да бъде преместен. Той все още е някъде по софийските улици, без да има право на това. Но очевидно сред служителите вече е насаден страх да си вършат служебните задължения. Ами абсолютно безобразие. Това общински служители, които не могат да си вършат работата или защото ги бият, не знам и те ли трябва да ходят с охрана, или защото се страхуват да припарат до мястото, където техни колеги вече са бити. Чухте и призива на районната администрация в Люлин. До тук сме само на един протокол. Призива служителите на реда да свършат те пък тяхната си работа. Както стана ясно, за няколко месеца това е втори случай на такова нападение. Благодаря на Татяна Йорданова и нейните събеседници. Бързо възстановяване на пострадалия човек.